Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. В сряда, 27 март е днес. Един мрачен и облачен мартенски ден в Бургас. Въпреки че в прогнозата тук пише слънчево с температури до 20 градуса, но това не важи за Бургас в днешния ден. А вчера беше слънчево и по-топло, но днес с няколко градуса по-ниски ще са температурите при нас. Пригответе се и чадърите, валежен ще остане деня, а като цяло най-студено ще бъде днес именно тук по Черноморието във Варна и Бургас, в сравнение с температурите в цялата страна. Ето подробности от прогнозата. Сутринта валежите ще спират. Облачността ще се разкъса, ще духа умерен до силен вятър от юг и югоизток. Максимални температури за цялата страна между 15 и 20 градуса, а по Черноморието доста по-ниски между 9 и 12 градуса, в София около 17 градуса. При нас по Черноморието значителна облачност с превалявания от дъжд, след обяд облачността ще започне да се разкъсва по-късно през деня. И по северното крайбрежие ще духа умерен до силен югоизточен вятър. Максималните температури между 9 и 12 градуса в Бургас, между 11-12 градуса максимална температура, малко по-висока от Варна, където ще бъде 10 градуса. Температурата на морската вода е 8-10 градуса, вълнението на морето 2-3 бала. В планините също ще спират валежите, облачността ще се разкъсва. През нощта срещу четвъртък и в четвъртък от запад на изток облачността ще се увеличи отново. И отново ще има превалявания. В централна и източна България следобед ще се разбива купесто дъждовна облачност. Валежите ще са придружени с гръмотевици, вятъра ще отслабне, минималните температури ще бъдат подобни на днешните от 7 до 12 градуса. На днешните максимални, простете, защото максималните ще се повишат доста в четвъртък, между 18 и 23 градуса. Доста топло ще бъде в последните три дни на седмицата, петък, събота и неделя. В петък облачността в цялата страна ще намалее до предимно слънчево, вятъра ще стане от юг и югоизток и дневните температури ще се повишат с още 2-3 градуса, с което ще станат, забележете, между 20 до 25 градуса на места. Наистина високи температури ни очакват в края на тази седмица. Няма да има и вятър, ще бъде спокойно, тихо, слънчево и доста горещо в края на тази седмица, особено през почивните дни. Такова време ни очаква. Сега да видим кого да очакваме и в студиото. Това е прекрасната Ваня Христова, координатор на организацията Искам бебе в Бургас. Те имат много хубав повод, рожден ден, който ще отбележат на 30 март. 17-ти рожден ден отбелязва фундацията. И събитията ще бъдат наистина много интересни. С театрални постановки, с благотворителен базар, с още съпътстващи прояви ще се отпразнува рождения ден на фундацията. В студиото, освен Ваня Христова, очакваме и гости, и още гости от театралните постановки. Но, разбира се, това ще разберем малко по-късно. Със средствата събрани от тези благотворителни събития ще бъдат подпомогнати семейства, които искат да сбъднат мечтата си да станат родители. Ваня Христова в студиото на сутрешния блок тази сутрин. Тази сутрин очакваме и Асмера Ибрям, която се завърна отново от пътуване в чужбина. Какво ще ни разкаже тя и от спорта, и от по-любопитното и интересното, ще разберем веднага след госта ни в студио. Имаме и преглед на печата Вестник Труд. А сега започвам с новините. Президентът Румен Радев ще връчи втория мандат за съставяне на правителство на кандидата за министър-председател, излъчен от втората по численост парламентарна група в 49-тото Народно събрание.
тази на Продължаваме промяната, Демократична България. Все още обаче не е ясно кой е кандидатът на ППДБ за премиер. Припомняме, че по-рано във вторник народните представители приеха отказа на Мария Габриел да бъде премиер, след като председателят на Народното събрание Росен Желязков свика извънредно заседание на парламента. Габриел оттегли заявеното от нея изпълнение на поручвателния мандат за формиране на правителство в понеделник. В неделя министър-председателят в оставка Николай Денков направи извънредно обръщение. Той се обърна към ръководството на ГЕРБ с призив да гласуват правителство все пак с премиер и външен министър Мария Габриел, но явно нещата за сега не се получават. Ще следим темата. След официалното представяне на най-голямото туристическо изложение в България «Ваканция и спа», най-новият рекламен видеоклип на община Бургас вече може да се види в социалните мрежи и платформи. Той е много интересен. Видеото е създадено по програмата за финансиране на маркетингови дейности и туристически услуги в черноморските общини в Република България и на Министерството на туризма. What do you know about the Southern Black Sea coast of Bulgaria? Към пазари Великобритания и Средна Европа и представя уникалните възможности за туризъм за дестинация Южно Черноморие. Рекламният клип обединява усилията на общините Бургас, Несебър, Поморие, Приморско, Царево и Малко Търново, създаването на единен туристически продукт, който ще рекламира региона и ще привлича чуждестранни туристи за лято 2024. Че Бургас се представя като част от бранда Южно Черноморие. В последните години, бих казала, дори десетилетия, Южното Черноморие много рядко се показваше като един общ бранд, като една обща дестинация, а сега заедно с всички други черноморски общини, говоря на всичко, което е от Несебър на юг, създава общ продукт и така ще бъде рекламиран за външните пазари. Бих казала, че сме равнопоставени, но в същото време ролята на Бургас винаги е водеща, заради експертизата, която ние можем да дадем за тези проекти. Знаете всички, че когато говорим за проекти, Бургас е водеща община за цяла България, не само за Черноморието. Затова и ние подпомагаме активно всички други да могат да направят едни добри проекти, да бъдат осъществени всички медийни планове, тъй като тези проекти касаят най-вече изпълнението на медийни планове от страна на туроператорите в самите държави, в които рекламираме го. Бургас е представен във видеото като динамичен град с летен ритъм, с възможности за активна почивка, независимо дали търсите плажове, разходка до остров Света Анастасия или полет с парапланер над красивата морска градина. Какво ви очаква, ако изберете дестинация Южно Черноморие за своята лятна почивка? Със сигурност безкрайни плажове, спортен адреналин, музикални фестивали, семейни приключения сред природата и още много истории за разказване. И привлече това рекламно видео и през идващото вече чукащо на вратата лято 2024 година. До 60 на 100 са поскъпнали прегледите при специалисти без направление. Това показа проверка в кабинети на ДКЦ и болници. Поскъпнали са и лабораторните изследвания, както и доплащанията на различни консумативи при операции. Чуйте и вижте още за цените. Цените за преглед при специалистите в различните лечебни заведения вече започват от 50-60 лева, а когато прегледът се осъществява от хабилитиран специалист, професор или доцент, цената е 100-150 лева. Често се стига и до 250 лева в случай, че се прави ехография или друго апаратно изследване. Вторичните прегледи и консултации се движат между 60 и 100 лева. Миналата година под същото време прегледите при специалист в малките населени места бяха 30-40 лева, а при хабилитирани 80-100 лева. Прегледите в частните очни клиники сега започват от 200 лева, а лазерна корекция на едно око е между 1600 и 2000 лева.
Тази година касата увеличи цената, която плаща за първичен преглед при специалист на 46 лева за възрастен и 48 лева за деца, а за вторичен преглед съответно на 18 и 19 лева. Но все още продължава практиката за насрочване на прегледи при специалист с направление чак след месец-два. Без направление обаче винаги се намират часове веднага за същия или за следващия ден. Директорите на държавни болници признаха, че има поредно поскъпване на определени медицински изделия, повечето от които не се плащат по здравна каса. Затова и пациентите доплащат повече след операции, при които са им поставени стентове, различни клипсове, платна или други. Обща стачка в Изпълнителна агенция Автомобилна администрация, която започва от днес, 27 март, работещите в Автомобилна администрация, членове на КТ Подкрепа от областните отдели на Автомобилна администрация в Бургас, Варна, Велико Търново, Видин, Враца, Кюстендил, Благоевград, Плевен, Пловдив, Сливен, София, Стара Загора и още много български градове преминават към ефективни стачни действия. Исканията на протестиращите са за равно възнаграждение за изпълняващите еднакви функции и заемащите еднакви длъжности, увеличаване на основните работни заплати с 30%, спазване на сключеният договор, съобщават от КТ Подкрепа, назначаване на поне още 200 инспектори за пътен контрол искат те, служители за административно обслужване и такива с юридическо образование искат и качествено работно униформено облекло на всички работници и служители, подобряване условията на труд, както и редица още искания. От днес започват стачните действия, за които за сега няма срок. Дезинфекционната станция в Бургас започна обработването на зелените площи в града против кърлежи. Дезакаризацията ще се извършва в паркове, градини, детски площадки, зони за свободно пуснати кучета и други, предупреждават от общината. Всъщност дезакаризацията вече започна по зелените площи. Вижте за какво да следите. Третираните площи ще се обозначават с оранжеви стикери, които ще служат като предупреждение за гражданите да не влизат в обработените площи и да спазват посочения 24-часов карантинен срок. Обработките ще се извършват от 6 до 10 часа с биоциден препарат с активно действащо вещество с концентрация на работния разтвор 0,2%. Подсигурен е екип, който ще реагира и на сигнали от граждани. Дезинфекционната станция в Бургас си запазва правото да променя графика в зависимост от метеорологичните условия, като силен вятър и дъжд. Обработката на площите ще се извършва по график до 24 април. Всички търговци прилагат стратегически методи, за да накарат своите клиенти да купят стоките им. След малко ще разберете кои са тези трикове, за които да следите, когато пазарувате и какво да избягвате, за да не влизате в излишни разходи. А сега вижте кой е тази годишния лауреат на 9-я национален конкурс за поезия Христо Фотев. Това е Ива Иванова. Тя спечели гласовете на журито със своята стихосбирка «Нещата, за които мълчим». Наградата бе връчена на тържествена церемония в атриума на Бургаския свободен университет, която тази година бе основен акцент в отбелязването на 90-годишнината от рождението на поета Христо Фотев. В обосновката на журито с председател Аксиния Михайлова стихосбирката «Нещата, за които мълчим» на Ина Иванова е отличена заради ярката сензитивност и особената плътност на съдържание и форма на един оригинален език. И сега чуйте какво да избягвате, когато пазарувате, за да не влизате в излишни разходи. Използвайте списък с покупки и се придържайте към него. Това ще ви помогне да избегнете излишни покупки и да се концентрирате само върху това, което ви е наистина нужно. Не пазарувайте, когато сте гладни. Тогава, вероятно, ще купите повече храни и неща, които не ви трябват, неща, които ще ви бъдат излишни и, вероятно, ще
изхвърлите. Избягвайте да пазарувате по време на специални оферти и разпродажби. Не трябва да се подлъгвате по промоциите в магазините, защото много от случаите са подвеждащи, а това ще ви подведе отново да си купите излишни, ненужни неща и вещи. Сравнявайте предварително цените на различните магазини, избирайте най-изгодната оферта, е другия съвет. Може да спестите значително количество пари, ако избирате по-евтини алтернативи, ако си направите този труд. Освен това, избягвайте да пазарувате в празнични и дори в почивни дни, тъй като по празниците магазините са по-заредени, но и има голяма вероятност цените да са по-високи, а вие ще изпаднете и в по-големи изкушения. Пазарувайте с кошница, а не с количка. Разбираемо е защо, за да съберете по-малко количество стоки, отколкото може да натрупате в количката. С тези любопитни и интересни съвети, които всъщност много от нас вече знаят, но обикновено забравяме, когато отидем да пазаруваме, завършваме емисията новини. Продължаваме с прегледа на печата. Добро утро, Бургас. Ето го и вестник Труд в сряда, 27 март. Да видим най-напред водещото заглавие, което е «Изборите. Подарък от сглобката за възраждане». 50 депутати вкарва партията на Костадин Костадинов, прогнозира професор Михаил Константинов. Единствените, които ще имат полза всъщност при едни избори, които вече се очертават, ще бъдат от възраждане. Това са прогнозите на най-различни социолози и анализатори. ППДБ свиват присъствието си в 50-тото народно събрание поне с 13 народни представители, е лошата прогноза за тях. Предсрочни парламентарни избори биха повишили значително единствено резултата на партия Възраждане, прогнозира професор Константинов. Пред Труд той каза, че националистическата партия на Костадин Костадинов може да има 50 народни представители в следващия парламент. В настоящото народно събрание партията има 37 депутата. Според професор Константинов, ППДБ ще имат поне 13 народни представители по-малко при предсрочен вод, т.е. те ще са най-пострадали от това. Още интересни анализи можете да намерите на вътрешната втора и трета страница във вестник Труд, цифри и прогнози за това как биха се развили нещата за всяка една политическа партия при едни извънредни избори, за които все още не сме убедени, че ще се случат, но като че ли вече процентът нараства над 90%, че ще отидем на нови избори за парламент. Има и голяма снимка на първа страница, на която виждаме от Възраждане, които се радват от сега още. Може би на друга новина, но в случая наистина прогнозите са добри за тях. В 49-тото Народно събрание Възраждане бяха трета политическа сила с 37 депутати, трима от които в последствие бяха изгонени от групата и станаха независими. А вчера депутати от ИТАНЕ и Възраждане се забавляваха на небивалици, които Кирил Петков говореше от трибуната. Така ги определя вестник Труд. Небивалици.
И тук виждаме колко са радостни и весели. Може би единствените радостни и весели хора в държавата в момента. Може да ги видим там. Едните говорят небивалици, другите се смеят и се забавляват. А на българският народ, на хората, които живеят в тази държава, никак не ни е забавно, нито ни е смешно. Но колкото и да ни е неприятно, най-вероятно ще отидем на избори. Отивам малко по-нагоре, на първа страница на Труд, където виждаме академик Ваньо Митев, който навършва 70 години. Един академик, живял и работил дълго в Съединените щати. Има голямо интервю с него на страница 10-11. Един от акцентите, изведени от интервюто, е, че в университетите в Съединените американски щати има само едно правило – можеш или не можеш. И по това те оценяват. Всеки, който е прекарал известен период от живота си, в който и да е университет в България, знае, че в България важат съвсем други правила. Шуробаджанащина, той е мой човек, он е мой човек, този не е мой човек. Корупция и какво ли още не няма в българските университети. Връзкарство, наистина, правилото можеш или не можеш, много рядко взима приоритет. А професор академик Ваньо Митев казва още на страница 10-11, имам желание да доведа до край битката за внедряване на нашата схема за лечение на COVID-19. Явно той така вярва и има увереност, че схема, изработена в България за лечение на коронавируса, може да бъде полезна в целия свят. На страница 10-11, прочетете още. Аз слизам надолу на първа страница, за да видя още теми. Коментара на Виктория Георгиева на страница 9 е буквално без коментар. Живеем в пародия, мразим и обичаме според политическите си пристрастия. Нещо подобно, като в университетите. Мразим и обичаме според пристрастията си, според връзките, според контактите, според роднините. Скорошният атентат в Русия е повод за коментара на Виктория Георгиева на 9-та страница. Дилъри заребяват с марихуана дори петокласници. На страница 4-та ученици изпитаха ефекта от дрогата с симулативни очила, за да видят как биха се чувствали, когато употребят дрога и за да не няма нездраво любопитство в тях. Доналд Тръмп присъства на първа и на седма страница на вестник Труд днес. Той спечели над 4 милиарда долара след сливането на Тръмп медия с Дуас. Доналд Тръмп е по-богат от всякога. Съдът в Нью-Йорк намали драстично гаранцията му. Продължават да го съдят и той напук на всички, които го съдят, печели и милиарди, печели и гласове. Знаем, че той участва в изборите за президент отново. И още една тема от първа страница. Само месец следят за необосновано поскъпване в еврозоната. Закръглени цени в евро ни удрят по джоба. На страница 5 още подробности. Да, това е първото, първоначално, най-драстично и най-неприятно, което се очаква като ефект от след влизането на еврото. Търговците, които и сега ни удрят по главите всеки ден с какви ли не цени, цените продължават да растат без да има никаква причина за това. Инфлацията долу-горе е овладяна, но цените не. Всеки ден, влизайки в магазина, се изненадваме от нови цени. Та всъщност това ще е всеобщата реакция в България, по стара българска традиция. Търговците отново ще ни ударят здраво по главите с еврото, така че докато усетим и ползите от въвеждането на валутата, ще мине доста време и много зависи и вече от това какво правителство ще имаме, ще имаме ли правителство
изобщо какво ще се случва в държавата, за да овладее това закръгляне на цените. И последна страница на вестник Труд в рубриката Силуети, Мария Кавърджикова, емблемата на театъра в България, една невероятна актриса. Тази вечер, в Световния ден на театъра, 27 март, по традиция ще бъдат връчени националните награди за сценични изкуства ИКАР на официална церемония в Народния театър Иван Вазов. Една от най-популярните актриси, изиграла над 100 роли в киното и в театъра, Мария Кавърджикова, получава тази годишния почетен ИКАР за изключителен принос към българския театър. Артистични спомени в Народния театър. Днес се открива фотоизложба «Артистични спомени на Божидар Марков». Експозицията ще бъде изложена в сградата на Народния театър до 1 май. В нея са включени 63 уникални кадъра от спектакли, реализирани на първата ни сцена през последните 20 театрални сезона. Честит празник на всички актьори. Те са, както винаги, и театрални, и филмови, но най-вече на тези, които са на сцената, на тези, които ни радват с своите спектакли. С това приключвам прегледа на печата. Честит ден на театъра на всички актьори и от Бургас, от Драматичен театър Адриана Бодевска, както и от всички театрални школи и студия, които са на територията на Бургас, които така ни радват със своята театрална продукция, със своите спектакли и които ни откъсват от забързаното ежедневие с театралното изкуство, да бъдат живи и здрави. А сега останете с нас. След малко очакваме в студиото Ваня Христова от фондация Искам Бебе. Добре утро, Бургас, продължава. Още в началото на предаването ви съобщих, че тази сутрин ще ви поканим на концерт. И не просто на концерт, на спектакъл с съпътстващи събития. Въобще на един прекрасен рожден ден, на рождения ден на фондация Искам Бебе. И сега казвам добро утро и добре дошла на Ваня Христова от управителния съвет, координатор на организацията Искам Бебе в Бургас по повод 17-я рожден ден на фондацията. Няма да го честите от сега, защото той се пада точно 30 март. Тогава ли е датата, госпожо Христова? Добро утро. Добро утро. Първо искам изключително много да ви благодаря. Мария, ти винаги през годините си подкрепила нашата кауза и този път ни измени на своя начин да засвидетелстваш уважението си към нашата работа. Фондация Искам Бебе принципно празнува на Благовещение 25 март. Но когато аз сънувах този сън, защото цялото това чудо, което ще се случи на 30, просто го изсънувах. Станах сутринта, дадох си сметка, че времето, което имаме за да го организираме, е изключително кратко, но както цял живот съм на педал, така реших да опитам и сега. А кога беше съня? На коя дата? Съня беше на 7. Да. Тоест преди броени дни. Да. И тогава... Това е наистина много малко да се организира такова грандиозно събитие, за което ще разберем след малко. Честно казано, съпруга ми каза, това е абсурдно. Да. Аз винаги съм вярвала в твоите мечти, но все пак трябва и други хора да се включат, така че не бъди толкова мечтаеща, по-скоро слез в реализма. Въпреки всичко, аз реших да опитам. Първата институция, на която звъннах, това е, разбира се, община Бургас, която през годините винаги е била зад гърба ни и винаги е прегръщала нашата кауза с много разбиране. Това е и първата община, която направи програма за подпомагане на двойки и семейства с репродуктивни проблеми. След това звъннах на госпожа
Христина Арсенова, която е директор на Държавния куклен театър. Там просто от една дума нещата се случиха, за което съм изключително благодарна. Тя каза, да, правим го, само кажи кога и аз ще организирам моя екип. По-трудното дойде с Талантино. С театралната формация Талантино. Приятели през годините неведнъж са подкрепили каузата и неведнъж са участвали в наши събития, но до вечера им предстои премиера. Да, ти ги научваш в момент на театрална премиера. Точно. Между другото, честит празник да им кажем. Днес е денят на театъра и на добър час на премиерата час. На Талантино. Вървете на театър. Разбира се, до вечера ще присъствам и се надявам отново да изляза малко по-богата, отколкото съм, което не се съмнявам. Звънейки на Станимир Карагьозов, който е мотора и двигател на Талантино, в първи момент той каза, 30! Абсурд! Предстои ми на 27-ми премиера, няма как да се случи. Казах, виж, аз не искам да правим нещо ново. Когато бях на постановката Забравена от небето, изключително много плаках. Това е постановка, която те пуска в много дълбоките чувства и местенца в твоята душа. Да бръкнеш, да разровиш, да намериш своето аз. Корените. Корените. И когато гледах неописуемата игра на Боряна Стамболиева, реших, че искам тя да го изиграе за фондация Искамбеве, защото, както се случва в този спектакъл, тя чака своята рожба и, за съжаление, не я очаква. Това е моята болка през всички тези години. Може да са малко, но все още има жени, които така не са изстигнали до момента да гушнат своите мечтани деца. Това, което за вас всъщност е винаги вдъхновението, винаги мечтаната цел, винаги това, което ви движи. И всъщност, нека сега обобщим в крайна сметка какво се получи от твоята идея, от избухването, от един сън. В крайна сметка беше организирано едно невероятно събитие на 30 март, което ще бъде, разбира се, както винаги повечето ви събития, благотворително. Какво ще се случи на 30 март? Кога? Къде? Още от самото начало да поканим хората. Бих призовала всички хора, които обичат театъра, да дойдат. Всички майки, които вече са гушнали своите рожби, да влязат в нашите обувки и да доведат децата си на спектаклите. Мисля, че ще бъде изключителен празник. В 16:30 очакваме Мълчуганите на Бургас с прекрасната постановка на Държавен куклен театър Костенурката Нурка. В фоето на кукления театър ще имаме разположен благотворителен базар и в 19 часа продължаваме с моноспектакъла на Талантино и Боряна Стамболиева в ролята на Дафина. Малко преди спектакъла, разбира се, че ще има кратка официална част, в която ще върви филмче с снимките на родените наши мечти. Ще наградя хората, които всъщност толкова запалено тръгнаха в тази идея с мен, защото всички, които ми помогнаха това да стане реалност, заслужават да бъдат наградени. Това е община Бургас, Държавен куклен театър, Талантино и рекламна агенция Естетик. Направиха абсолютно всички рекламни материали, поканите. И това успяхте да направите. Точно покани, така. Изпечатахме голям брой плакати, пръснати по детските градини в Бургас. Изпечатахме прекрасни покани.
И всичко това се случи, защото той също е верен приятел. И всичко това се случи, защото наистина приятелите ви са много. Не е така, както е било преди 17 години. Далеч не е така, Мария, защото може би през годините ние се доказахме, че сме организация, която нищо не взема за себе си. Да. Ние нямаме административни разходи, нямаме заплати. Всяка една от нас работи нещо друго, за да издържа семейството си, а абсолютно доброволно отделя от времето си, за да се среща с тези семейства и да им помага. И тази сутрин отново деня ми започна приказно. Една от нашите майки, честно казано, смятах, че тя ще остане в загадка и няма да сподели, но това, което сутринта погледнах първото нещо на телефона си, че Мария е излязла с лицето си и е казала, че ни благодари за сбъдването на нейната дъщеря. Всички ли благодарят Ваня? Защо така смяташе, че тя ще остане скрита? Защото е познато лице в Бургас, Мария. Да, разбрах. Това е много индивидуално, много лично. Много личен момент. Ние никога не искаме от хората, на които помагаме, задължително да разкажат за нас, задължително да излязат с лицата си. Но това е нещо, което ни носи невероятно чувство на гордост, на радост, че вървим в правилната посока, че децата са най-важното нещо, което може да се случи изобщо в този живот. Това е продължението ни, това е нещото, което си заслужава всички лишения, всички препятствия по пътя. Така че няма по-важно нещо. Тя в крайна сметка излезе с лицето си и ви благодари, което е според мен най-естественият жест. Можем ли да кажем името ѝ или нямаме съгласие, по-добре да не? Ами тя го е обявила, Фейсбук е гръмнало. И това е всъщност най-новото ви бебе, така ли да кажем? Да, родена е на 27 февруари, една прекрасна божидара, след загуба преди нея тежка, която струваше много психически разтърсване на цялото семейство. Имаше момент, в който Мария непрекъснато пращаше някакви изследвания, пращаше някакви въпроси. Беше нужно непрекъснато, някой грубо казано, да я дърпам за косата и да я измъквам от дупката, в която беше попаднала. Така че благодаря ти, Мария, за доверието и за това, че се остави да ти помогнем. Защото годините, които ние вървим по този път, са ни дали увереност, че можем да помагаме. Можем ли да кажем името и цялото име? Мария Даскалова. Мария Даскалова, да е жива и здрава рожбата. Това са и много мотивиращи истории, Ваня. Те и за това са важни. Защото те показват на тези жени, за които ти преди малко се просълзи, за тези, които продължават да чакат, тези, за които надеждата все пак остава винаги последна, за това, че има смисъл да се борят и има смисъл да продължават, има смисъл да го правят. Нали така? Затова е важно да се разказват и да се припомнят тези истории. Затова е важно и да се отбележи вашия рожден ден и да се върнете назад в годините. Това филмче, кой е автора, кога е правено, то с най-новите ви цифри, бебенца ли е вече, какво ще покажете във филмчето? Филмчето го изработи отново приятелка. Да, отново приятели. Да, много исках да изкараме децата на сцената. Но се оказа, Мария, че нашите деца са много талантливи. Да. И много от децата ни са някъде на участие.
в Румъния на балетен фестивал, в Чикаго на куклен фестивал, на футболни мачове. И тази идея не можах да осъществя. Тогава ми дойде на ум, че всъщност можем да направим кратко филмче с снимките на нашите деца. Преди малко ти казах, не всички се откриват, не всички искат да споделят, но тези, които открито се заявиха, започнаха да ми пращат снимки. И да, тук пак може би ще се просълзя, но тази една седмица, в която аз събирах снимките на родените деца, беше изпълнена с много, много чувственост и много мотивация да продължаваме. Защото се върнах в моментите, в които аз съм се запознала с тези жени. Когато сърцето им е било свито, когато болката ги е изяждала. И сега виждаме едни големи деца. Най-голямото дете е 16 годишно. И си казвам, Господи, колко бързо върви времето. Но това е щастието. Това е щастието. Колко станаха всички бебенца? В Бургас са може би около 500. А с помощта на фондация Искам бебе сме напълнили 750 стаи. Класни. 750 класни стаи? Това е един малък град. Това е наистина впечатляващо, когато човек се обърне назад. През тези 17 години какво се е случило? 750 пълни класни стаи, като знаем колко много деца заминават в чужбина, напускат България и в крайна сметка няма деца в училищата, а пък Искам бебе има с какво да се гордее. Това са цифри, наистина, които вълнуват. Това ще развълнува и хората в залата, но вие имате и още изненади за тях в тази празнична вечер, която ще бъде отпразнувана по такъв уникален начин. Сега ще те споделя поредната изненада, която до сега не съм споделяла. Да. За мен и фондацията наистина е важно хората, които искат помощта, да застанат с лицата си. Това ще се случи на събитието. Ще представя семейството, за което ще събираме парички. Да. Тоест, каузата на този концерт е за определено семейство с репродуктивни проблеми. Абсолютно вярно, Мария. Аз и на предно събитие направих нещо такова. Според мен, хората трябва да знаят на кого помагат. Това някак си ги кара да се чувстват по-спокойни и по-отворени да подкрепят каузата. Изключително много се надявам, събирайки толкова много хора, събирайки толкова позитивизъм, този път, защото те са със 7 годишна история, този път да се случи тяхното чудо и те да стигнат до пухкавия финал. Пожелавам го искрено и аз присъединявам се от сърце към тази кауза и мисля, че наистина след като хората се видят очи в очи с тях, те ще излязат на сцената. Точно така. Ли? Така. Ще кажат ще споделят пътя своята си. История. Точно така. И ще благодарят на всички, които присъстват в залата, разбира се. И които ще им помогнат. Да. Тежък е пътя. Но когато човек не губи вяра и надежда, той винаги постига своето. И като край на това приказно представление... И един приказен финал. Да, ще бъде един приказен финал. Ще призовем всички наши гости, излизайки от театъра, да пуснем към небето 200 балона, с които да помолим Бог и Вселената да сбъдне повече бебета. Дай Боже, наистина така обединената молитва винаги е с повече сила, с повече сърца, с повече мечти да отлетат към небето.
А всички балони ще са във вашия цвят. Да. Отцветени. Така е. Цвета на фондация Искам бебе е лилаво. Така че тези балони ще бъдат лилави. Това е наистина празничния финал на този рожден ден, който ще донесе толкова много емоции за вас. Но нека още малко си спомним за това, за изминатия път и за това, което казахме преди малко. Някога, преди 17 години, началото е било много трудно. Какво си спомняш така, обръщайки се назад, освен виждайки така личицата на първите бебета, да не говорим, че ти самата си минала по този труден път. Това ли беше началото? Всъщност всичко започна с теб. Не. Не. Всичко започна от няколко човека, които вече бяхме малко уморени, защото тогава нямаше информация в интернет. Признавам се, аз тогава даже нямах и компютър. Да. Клиниките за асистирана репродукция бяха може би 3 или 4. Нямаше държавно подпомагане, нямаше психолози, които да работят с нас. И беше изключително трудно. Хората се криехме. Това беше една стигма и табу, за което трудно се говореше. Но, събирайки се няколко човека, с помощта на наши приятели лекари, които ни дадоха силата и куража, излязохме и буквално изкрещяхме на България. Ние искаме да родим децата си тук. Ние сме като всички вас. Имаме проблем, но вече знаем, че той може да бъде решен. Да, има шанс. Има шанс. Молим за вашата помощ. След това последва, не знам дали си спомняш, един голям поход в София с празни колички. Да. И това всъщност беше, може би, точката, която пресече държавническото мнение за нас, изобщо на обществото. Докосна хората. Докосна хората. И те видяха в наше лице, може би, едни добри хора, които са реализирани професионално, в семейния си живот са добре стъпили на земята и в добри отношения. Здрави семейства, които всъщност имат репродуктивен проблем, но в същия момент има вече лекари, които са способни да тръгнат с нас по този път и да ни доведат до мечтата ни. Кои бяха лекарите до вас тогава? Кои застанаха първи до вас? Доктор Георги Стаменов, доктор Георги Николов, доктор Павлета Табакова. Това бяха и хората, които тогава работиха. Асистирана репродукция, доктор Илия Ватев. То други нямаше, Мария, тогава всъщност. Да. Но всички застанаха до вас. Всички застанаха до нас и казаха, че трябва да се говори за този проблем. Не можем да го замитаме. Няма защо да се крием. Ние не сме заразно болни. Не сме обречени на смърт. Но в същия момент, ако трябва да съм откровена, в повече от нашите сърца, наистина беше се загнездила такава мъка, че мислихме, че живота почти свършва. Чувствахме се изхабени, чувствахме се паднали на земята, ненужни. Всичко ожулено по нас, сърцата ни кръв капеха, защото ние не искаме нещо по-различно от останалите хора. Ние просто искам да бъдем родители. И за всичко това трябваха наистина години, с които нещата се променяха, слава Богу, сравнително бързо, медицината напредваше, подкрепиха ви и държавата, и община Бургас, една от първите
в страната, които прегърнаха идеята. Доктор Душепеев дойде, появи се и той всъщност инициира първото инвитро отделение. Как беше? Община Бургас е първата, която инициира такава програма и малко след това общинските съветници гласуваха да бъде създадено звено по асистирана репродукция и в Бургас, за да бъде в помощ на тези семейства, на които им е трудно да пътуват, защото трябва, извинявайте, по време на процедурата трябва да се пътува през два, през три дни. И това някак си е много трудно, когато работодателят ти не знае за проблема. Чисто финансово изморява. Така че аз съм благодарна за това, което се случи в Бургас, защото то пак е в резултат на съвместната ни работа и подкрепата на нашата местна власт. След като се създаде фондация Искам бе в София, малко след това започнахме да се присъединяваме и координатори от цялата страна, момичета като мен, които вървят по този път, и бяха решили, че имат времето, имат желанието и искат да помагат. В момента координаторската ни мрежа наброява 50 и няколко човека. За мен е изключителна радост, че на събитието, което организирам, ще присъства председателя на фондация Искам Бебе, ще дойде от София специално Мария Янева и моята колежка от Варна, Валентина Иванова. И така те ще застанат до мен и ще ме подкрепят в това мое начинание. Ще се съберете наистина хора, които много емоционално ще се върнете и назад в историята и ще видите и как нещата стоят сега, днес. Как стоят сега нещата, днес? Как се чувствате сега? Колко сте силни? Да кажем на всички, които все още чакат, все още се колебаят. Какъв е шансът? Че има шанс? Винаги има шанс. Но сега сте и много по-силни. Докато една жена не загуби надежда, винаги има шанс. Във всяка една минута, във всяка една секунда даже, нашите български лекари вече научават за нови неща, които могат да направят по пътя на тези жени. Така че всяка нова манипулация гарантира новия успех. А сме много и сме силни. Доброволците са много, хората, които ни подкрепят, са много. И след като аз не се отказах и родих своите дъщери на 46 години, вярвам, че всяка жена може да стане майка, стига тя много да го иска. Наистина пък твоята история е изумителна. Аз мисля, че ти трябва да я разказваш на всяко едно ваше събитие и трябва да припомняш на тези жени, на тези родители, защото бащите също са така много обвързани с това, също е много важно и за тях да се обяснява, да се повтаря, да се разказват истории. Наистина всичко това трябва да звучи много мотивиращо. Аз много се радвам, че спомена бащите, да. Защото те са много важна част. Ако мъжете не ни подкрепят, да, не са съпричастни, нищо няма да се случи. За моя голяма радост, в последно време много мъже ми се обаждат, Мария. Защото жените им са попаднали в тази схватка на неизбежно. Да. На един вид депресия. Един вид депресия, да. И мъжете в този момент се активизират, търсят ме и разказват за проблема си. Другите мъже, които заслужават нашето уважение, това са мъжете, които са
склонни да станат донори на генетичен материал. Много от семействата се обръщат с нас, към нас с именно този проблем, че било при дамата, било при съпруга, има проблем с генетичния материал. Именно там в момента изключително много работим, да разказваме на хората колко е важно, който има възможност и е в критериите да стане донор на яйцеклетка или на сперматозоид. Това би помогнало още много деца да се родят. Именно за това в момента работим много в посока превенция. Направихме скоро едно пътуване в 12 града, в които направихме събития, свързани с това да информираме младите хора, как те трябва да бъдат изключително внимателни и осторожни към това, което се случва в тяхния живот. И към здравето си. От към здравето си, от към дисциплината си, от към психологическото си здраве. И да са наясно, че те могат да помогнат на някой друг. Това е всъщност най-новото, което ви разширява вашата дейност и ви прави още по-силни, давате шанс на още повече хора. Можем ли да кажем още малко цифри, така към края на нашия разговор? Колко са чакащите в момента? Колко са тези, които в момента работят по проблема в Бургас и така са с тази надежда като цифра? И увеличават ли се те? За съжаление, Мария, едни се тръгват, но други идват. Да. На мен ми беше трудно да преценя на кое семейство да помогна. Защото всяко от тях е със своята история, със своите спънки. Но в крайна сметка избрах тези млади хора. Аз няма да продължа да работя и да се боря и да помагам на останалите. В момента не мога да кажа точно с колко семейства контактувам, защото това се случва във всеки един свободен момент, в който аз мога да го правя. Ще кажа друго. В момента, към днешна дата, имаме 5 бременелки, които съвсем скоро ще станат майчета и ще влязат в нашата, грубо казано, статистика. Да, в картотеката, в снимките, да, които ще показвате, да, пък до година и под година. И аз наистина силно ви желая да бъдете, да ставате все повече, вашата мрежа да се разраства все повече в България. В колко града така е силна мрежата на Искам бебе? Нямаме координатор някъде, който да не е силен в града, да, си. И това се доказа тези дни, защото покрай събитието, което реших да направя, всички колежки се активираха и общо взето от началото на седмицата валят по другите градове събития за рождения ден на фондация Искам бебе. Но да кажем, около 50 са градовете, в които имаме силна координаторска мрежа. Хубаво е да се чувстваш част от такова голямо общество, ставаш силен. Съвсем различно е, пак отбелязваме, от началото, преди 17 години, от онова самотно, трудно и тежко начало. Но колко пък по-хубаво е сега, когато си извървял целият този път и се обърнеш назад и видиш прекрасните резултати, хубавите резултати. Прекрасни резултати пожелавам на фондация Искам бебе. Нека завършим отново с покана за тези събития, с които ще бъде отбелязан 17-я рожден ден на фондацията. Заповядайте!
Гарантирам, че ще се почувствате много по-добре, много по-щастливи. Обещавам ви едни невероятни два спектакъла. Единия е Костенурката Нурка в 16:30 Държавен куклен театър. Следващия в 19 часа моноспектакъла Забравена от небето на Талантино. Изненади ще има още, няма как да разкрия всички. И Мария, извинявай, знаеки, че днес ще съм при теб, моите малки 6-годишни близначки питаха: мамо, можеш ли да ни кажеш здравей? Здравей, Зори, здравей, Ванеса! Ето там към тази камера. Здравейте, момичета! Горда съм с вас! Поздравяваме ги и ние. Имаше ни прекрасни дъщери, ни прекрасни момиченца, които според мен вече трябва и те да идват с теб, защото те навсякъде са с теб. Така вече е. Са съпричастни с идеята. Голямата ми дъщеря, която вече е на 14, е организирала приятелките да, си. И те ще 3. Точно така. И те ще застанат на благотворителния базар, за да ни помагат. А малките са ми обещали да се включат със стихотворение по времето на церемонията. Прекрасно. Ваня, много ти благодаря. Да са ти живи и здрави, прекрасните дъщери, и пожелавам да приличат много-много на теб, пък и на баща си, разбира се, защото той винаги е бил до теб, ти винаги си благодарила за подкрепата му. Накрая искаш и да благодариш още на някого. Ти отбеляза много хора до сега, благодари на много хора, но може да завършиш с една обща благодарност. Разбира се, че искам да благодаря, и това е на Създателя на Искам Бебе. Радина Велчева. Това беше жената, която ми показа правилния път, която ме направи по-различен човек. Много по-широко скроена, много по-уверена в това, което мога да направя. Много по-горда от това, че аз имам репродуктивен проблем. Повярвайте ми, по пътя срещнахме толкова много приятели, които всеки от тях ни обогатява с нещо. Щастие, че съм изминала този път. Благодаря отново на съпруга си. Невероятен мъж, който винаги е бил зад гърба ми и винаги ми е подкрепял. Много ти благодаря, Ваня, че си това, което си, и помагаш на толкова много хора, и продължаваш да бъдеш двигател на фондацията в Бургас. Заповядайте на концерта на 30 март, всъщност това е един концерт-спектакъл, който започва в 16:30 с една театрална постановка за децата, след това театрална постановка и за по-възрастните, Забравена от небето на Талантино. Ще има награди, ще има празник и накрая ще отлетят едни прекрасни лилави балони с цветовете на фондация Искам Бебе. На добър час ви пожелавам и занапред още много-много години, още много-много бебенца. Много благодаря, Мария. Чувствайте се поканени. Благодаря. А вие останете с нас. След малко Есмерай и Барям ще бъде тук в студиото с по-любопитното и интересното. Добро утро, Бургас! Продължава в студиото вече Есмерай Ибрям. Здравей, Есмерай! Радвам се, че се завърна от пътуване в чужбина. След малко ще стане въпрос за това къде беше и с какви успехи се завърнахте от спортен клуб Джавелин. А сега преминаваме към първата спортна новина. Тя е от волейболния ни клуб Нефтохимик, който ни радва с победа. Той победи Бероя Стара Загора. Шампионът Нефтохимик 2010 се класира за полуфинал в F5 Суперволей, като отборът, воден от Мартин Стоев, обърна като гост Бероя 2016 Стара Загора с 3-1 във втория матч между двата тима от четвъртфиналните плейофи, който се изиграва в зала Иван Вазов пред 500 зрители. Така бургазли отстраниха съперника с общ резултат 2-0. Успеха продължават напред по пътя към защита на титлата си. На полуфиналите Нефтохимик ще играе с победителя от двойката Левски София и Пирин Разлог, защото така доста изненадани останаха от Левски. Очакваха да победят, но пък резултата стана 1-1. Най-резултатен за победителите стана Бранимир Грозданов с 22 точки. С отборния път му Иван Райчи добави още 17 точки, а пък за домакините с 23 точки се отличи Спас Байрев, като
Мача между Левски и Разлог ще се изиграе, третия матч ще бъде в петък на 29 марта от 19.30 часа в зала Левски София в столицата и чак тогава ще разберем кой ще бъде съперника на Нефтохимик. Да пожелавам успехи на Дея, който те пък ще излезна срещу Черно море, да изиграят третия решаващ матч и дано да победят и бургазли да продължат напред. Успех пожелаваме на бургаския волейбол. А сега преминаваме към спортен клуб Джавелин и вашето пътуване в Италия. В какви състезания участвахте там? Стоян Снежанов от Джавелин е с най-високия резултат от участието. Той стана първи на 100 метра бягане. Състезанието се проведе в Иасоло в Италия. Гранд При се води този турнир, като там изцяло се покриваха нормативи и се преквалифицираха стари състезатели, които и нови такива, които искат да участват преди Олимпийските игри в Париж. Стоян Снежанов участва на 100 и на 400 метра, като на 100 метра успя да завърши първи с 12.29 пред германеца и италянеца, но разбира се, за съжаление, не му достигнаха само 70 стотни да покрие норматива за Париж, което е наистина много... Много жалко. Много жалко, защото да, и вятъра беше така благоприятен в плюс, но пак не му достигнаха точно тези 70 стотни. Но пък тянта ще има възможност това да направи другия месец от 25 до 29 в Марокко, в Маракеш. Ще пътуваме двамата, така че ще наблягаме на 100 метра да може да се получат нещата. На 400 метра беше втори, но там пък със сигурност беше доста... да кажем, близо 2 секунди беше далеч от норматива, така че ще наблегнем на тези 100. А Мустафа Йосинов също се състезава на фърленето на копието. Успяхме преди малко да го видим. Виждаме и на тяната в момента клипа, който завършва първи. Мустафа Йосинов завърши трети, но и той също не успя да покрие норматива, така че за сега оставаме само с Тео Енева, която е със сигурен норматив и дай Боже Стоянчо да направи това в Марокко. А пък Валентина Марчева също от спортен клуб Джавелин, тя също и предстоят състезания в Словения в Лашко, тя също ще покрива пък в тениса на маса. Така че общо взето до май месец ни е доста натоварена програмата. Да, наистина така звучи, като доста натоварена програма. Успех на състезателите от спортен клуб Джавелин. А сега поглеждаме към нещо любопитно. Пак е от спорта, от футбола. Бивш наш национал по футбол се оказа в развод след изненада, но доста неприятна изненада. Наш не, но е бивш камерунски национал Джереми, който игра за Реал Мадрид и Челси, а подаде молба за развод, след като научи, че двете деца от брака му не са негови. ДНК тестове показаха, че близнаците са на бившия съпруг на жена му. Виждаме ги в момента. Според вестник Дасън, Джереми е подал молба за развод в съд в Камерун. Съпругата му твърди, че близнаците родени през юни 2008 година, когато футболистът представляваше Нюкасъл са на Джереми, което след това доведе до сключване на брак между нея и него. Но откритието, че децата са на предишния партньор, разруши хармонията на брака. Това причини на Джереми огромен емоционален шок. Се казва в делото Джереми игра за Реал Мадрид между 99-та и 2003-та. След това е бе футболист на Челси между 2003-та и 2007 година. Така че според мен за пари абсолютно на всичко са готови, което е безумие ли да кажа или може жената пък наистина да не е знаела и просто да предполага. Да, възможни са всякакви варианти и както казваме философски в такива ситуации, случва се и в най-добрите семейства. А ние продължаваме с един йеменски фармацевт. Той е любопитен с това, че изглежда почти като дете, и винаги много така изненадва със своята нелека професия, сложна и отговорна професия.
на фармацевт изглежда само като 10 годишен, а всъщност е на цели 32 години. Нека сега първо да го видим как изглежда. Ето сега, ето това е той. Наистина изглежда на 10, но не, той е на 32. Това е йеменския фармацевт, доктор Алсуди. Казва, че му е трудно да убеди хората, че е фармацевт, когато идват в неговата аптека. Предполагам, че е трудно да му се доверят. Да, за да купят лекарства. Той е роден през 92 година и прилича на момченце, защото е паднал от втория етаж като дете и едва на 10 години, което е довело до спиране на по-нататъчното му развитие. Въпреки всичко, той се противопоставя на обстоятелствата и настоява да завърши обучението си и получава диплома и вече е магистър фармацевт и аптеката си е негова. Но има такова заболяване, което спира развитието и остават на същата възраст, на когато е започнало заболяването. Един много, много изключително рядък случай. Рядък това случай, са... да, редки случаи, но ги много има. Редки случаи, и наистина не знам какво е всъщност, дали е плюс или минус, защото айде може би ако ти се случи на 20 и да останеш да изглеждаш по този начин, но ето че при него нещата със сигурност са... е объркващо, със сигурност но, мисля, че знам, че в по-малка възраст се отключва това заболяване. Не е да кажем да се стопираш на 30 и на... Да, тогава трудно ще се стопираш. Но, вероятно, му създава много, много проблеми. Добрата новина тук е, че всъщност само физически е спрял развитието, а интелектуално той е продължил да се развива, да, точно, така. Завършил е висшето си образование. Просто защото наистина е много отговорна професията и хората им е малко трудно да повярват. Точно, да се доверят на човек, който изглежда на 10 като детенци. Живота. Да, да им продава лекарства и да е отговорен за тяхното здраве. Имаме и забавни клипчета, които си ни подготвила. Връщане от Италия, летяхме през Франкфурт. Там също го видях, но клипа не е мой, да не успях аз да снимам, но пък го намерих в интернет. Това е някаква нова иновация, в която се разхождаш и просто си продаваш продуктите. Тоест буквално със себе си носиш и скарата навсякъде където си. Нека сега да погледнем. Това е на летище. Така че, наистина много интересна иновация, какво ли направят вече хората, търсейки препитание, търсейки работа, търсейки как да изкарат парите да, си. Да, интересното е, че има се нови и нови неща. Да. И наистина не знам докъде могат да стигнат човешките възможности. Да, дали има граници. Наистина е много интересно. Много е интересно, разбира се. Сигурно е намерил начин да го прави и виждаме, че има и клиенти. Да, за доста интересни неща. Пък ще поговорим в понеделник от самия град Ясово, защото там също видях някакви неща, които тук да, в България не съм. Да, ще разкажем малко да, повече. Виждала, ще обърнем да, внимание на самия град и за това какво има там. Наистина прилича много на Слънчев бряг тук в България, но в понеделник ще обърнем внимание на това. Сега да видим и другия клип. Той какво пък отново доказва, че човешките възможности са неограничени и какво може да направиш в тандем. Така че нека да го видим. Да видим.
Невероятно. Невероятни неща могат да правят хората, особено чернокожите, които пък са необичайно сръчни, необичайно така пъргави. И виждаме до какво съвършенство с един обикновен прът са направили своите акробатични номера. Благодаря ти, Есмера, и радвам се, че се върна. Очакваме те и утре с още интересни, любопитни, спортни и не само интересни новини. А с това ви казваме довиждане, бъдете с нас и утре в 8.